Преспахме бебчета, а вие останете, за да видите как да си направите вкусен трицветен кекс. За целта разбиваме 4 белтъка на сняг, заедно с половин чаша захар и добавяме 2 лъжици олио. Разбиваме с миксер добре, след това добавяме още половин чаша брашно и продължаваме да бъркаме, само че с дървена лъжица, за да не ни спихне самата смес. През това време в друга купа разбиваме добре 3 яйца, заедно с 1 чаша захар, 4 лъжици олио и след като сме разбили добре, добавяме 1 чаша брашно. След това разбиваме хубаво с миксер и 1/3 от сместа отделяме в друга купа, към която ще добавим какао. Разбиваме добре с бъркалка, докато се смеси хубаво какаото с сместа и е време да намаслим една тавичка. С малко олио слагаме на дъното и с четка разнасяме навсякъде из съда. След това поръсваме с брашно и хубаво разтиламе навсякъде. Това го правим, за да не ни залепва сместа. Готови сме да изсипваме. Първа започвам с жълтата течност, в която са жълтъците. Добавяме си малко шоколад отгоре, този, който вие обичате. След това добавяме бялата смес по мой избор, но може да добавите и кафявата. Отново слагаме малко шоколад и след това добавяме кафявата смес. Най-отгоре оставяме парченца шоколад и оставяме да се пече на 180 градуса за 45 минути. След като сме готови, изваждаме кекса, обръщаме го с формичката надолу, поръсваме с пудра захар и сме готови да сервираме. О да, забравих да спомена, че в сместа с жълтъците добавяме и един бак повар. Това е, ще се радвам да видя вашите резултати.